Нека не забравяме подвизите на нашите предци. И нека днес да си припомним драматичните събития. За 11-та поредна година край Самоков на Чакъровите поляни бяха открити Чакъровите празници. Тази година стотици любители на българщината отблизо и далеч се събраха, за да видят живи картини от живота и делото на Чакъровой вода. Празникът бе открит с каба гайди и гръм на черешови топчета. Скъпи съграждани и приятели, добре дошли в историческата местност, съхранила истории и легенди за битки и герои, а с днешна дата събира всички нас отблизо и далеч, за да преживяваме отново героичното минало. Кметът каза още, че това е смисълът на този празник – да събере любителите на българския фолклор и бит и отдаде заслужена почет на един български герой. Слово по случай откриването изнесе и председателят на клуба за историческо оръжие Чакъровой вода Георги Николчов, който е и главен организатор и влезе в ролята на войводата. Преди 11 години бяхме една шепа хора, бяхме 15 човека. След толкова години съм горд, когато виждам, че почти от цяла България, от всеки град имаме представители. Самоковският управител Ясим Мехмед. Основната история, която се разказва във възстановката, е тази за битките, които Чакъровой вода е водил със сина на Османски бей. Пред паметника на войводата бяха поднесени цветя и венци. Историята на Чакъровите празници започва през далечната 1975 година, когато за пръв път са проведени. След прекъсване от 10 години, те бяха възстановени през 2013 година по идея на клуб на любителите на историческо оръжие Чакъровой вода с подкрепата на община Самоков. Празничната програма продължи с народни борби и раздаване на курбан за здраве.